Здравейте и добре дошли от втория матч от първа лига, където Ботев Пловдив се изправя срещу Арда Кърджали. Като Ботев Пловдив са гостуващия отбор. Тодор Неделев с топката, Емерсън Родригес, Марсел Зимба. Какво ще направи той? Ще има ли шанс за Ботев? 6-та минута. Марсел Зимба пропуска. Нека да видим отново тази хубава ситуация, която можеше да се окаже и голова. Марсел Зимба, Емерсън Родригес. Какво ще направи той? Ще подаде на Никола Илиев. Той ще напредне малко, като ще подаде на Калу. Тук нарушение в полза на Арда Кърджали. Това може би ще бъде, да, жълт картон. Тодор Неделев, Никола Илиев. Ботев Пловдив трябва да бъдат много внимателни. Тодор Неделев сега с топката напредва. Дали ще я загуби? Зимба с топката. Той какво ще направи? Подава към Калу. Калу с удар! Спасяване. И тук има нарушение в атака, ако не се лъжа. Да. А не, всъщност това е свободен удар? Да, това е свободен удар за Ботев Пловдив. Тодор Неделев сега ще го изпълнява. Нека да видим какво ще направи. Знае, че е много добър. И удар в стената. Ето опита на Тодор Неделев. Беше близко, но благодарение на стената няма гол. Никола Илиев сега с центриране. Зимба с глава! Спасяване! Или не знам дали спасяване. Да, спасяване определено. Всъщност няма спасяване, това било града. Нещо ми се привидя спасяване на мене. Самуел Калу ще подаде надолу към Балоянис. Балоянис, дълъг извеждаш пас, който ще се получи. Нали, ако Арда бяха сгрешили, ще да е добре. Сега пас към Зимба. Зимба какво ще направи? Той трябва да подаде. Тук спасяване на вратаря. Още един корнер за Ботев Пловдив. Нека да видим отново ситуацията. Да. Удар в кръка. Никола Илиев отново с центриране. Зимба с удар над вратата. Виждате, 30 минути минаха. Атака след атака. Арда Кърджали няма шанс. Конте с топката. Тук ще има тъч за Ботев Пловдив. Тодор Неделев с топката. Ще напредне ли? Ботев Пловдив има шанс за една бърза атака. Тук Зимба ако отнеме. Това стана много добре. И гол за Ботев Пловдив в 43-та минута. Ботев Пловдив най-накрая вкарва гол. След толкова много опити, Ботев Пловдив най-накрая поведе в резултата. Тук топката ще бъде за Ботев Пловдив. Те трябва да чистят. Но да, изчистиха в корнера, но поне атаката не е даден. Без промяна в съставите. Самуел Калу с топката, пред него Станислав Иванов. Балоянис сега с топката. Но много лош пас, не е за коментиране. Никола Илиев, Балоянис, топката трябва да се задържи, излезе в аут. Петър Георгиев влезе на мястото на Карлос Алгара, който е с жълт картон. Все пак трябва да го предпазим от червен картон. Евентуално, ако има такъв. Емерсън Родригес сега. 1-1 срещу вратаря. И 2-0 за Ботев Пловдив. Нека да видим отново повторението. Какво направи Емерсън Родригес и този хубав, този гениален пас. Без този пас нямаше да стане тази атака. И без този финишинг нямаше да има този гол. Да видим от гледната точка тук на вратаря. Да. 56-та минута Емерсън Родригес се разписва и така резултатът става 2-0 за Ботев Пловдив. Ивайло Видев ще пресира. Симеон Петров. Тук
Много опасна ситуация, обаче защитата на Ботев се справя. Тук опит за шпагат, който трябваше да бъде чист, но добре, че не се получи, защото може да бъде маркиран като груп. Самуел Калу сега с топката, подава към Марсел Зимба и тъч за Ботев Пловдив. На мястото на Марсел Зимба влиза Алекса Мараш и на мястото на Самуел Калу влиза Калоян Стрински. Какво ще направи сега Никола Илиев? Тук все още топката е притежение на Ботев Пловдив. Тук нарушение няма ли за Ботев? Няма. И това ще бъде удар от вратата. Никола Илиев ще скача. Справи се Алекса Мараш. Калоян Стрински. Той ще подаде към Мараш. Мараш ще напредне ли? Нищо няма да направи. Просто много е бавен. Тук от добавените 3 минути остава последна една. Това ще бъде ли последния шанс за Ботев да направи резултата 3-0. Алекса Мараш сега с топката. Какво ще прави той? Ще търси подаване, което няма да се получи. И край. Ботев Пловдив бие Арда Кърджали с 2-0.